Оставаме на вълна Народно събрание и продължаваме темата с освободеният председател на парламента Росен Желязков, но с фокус какво следва по процедура с оглед на малкото време, което остава до края на този парламент. Трябва ли да бъде назначен нов председател на Народното събрание? Ще разберем сега от преподавателя по конституционно право, доцент Наталия Киселова, която включваме онлайн. Здравейте, доцент Киселова. Здравейте. Добър ден на вас в студиото и на зрителите. Доцент Киселова, кажете ни сега как тълкувате този акт на освобождаване на Росен Желязков един ден преди да приключи работа на Народното събрание, преди да излязат във ваканция. Вчера ви чух в едно ваше интервю да казвате, че това действие е било логично. Защо според вас? Тъй като поведението на председателя на Народното събрание беше в доста сериозни отклонения, в определени случаи, разбира се, по политически причини, разбирането, че господин Желязков е пръв между равни. Поради тая причина можеше да се очаква, че усилията ще бъдат увенчани с успех след присъединяването на Продължаваме промяната Демократична България към опозицията, за да бъде свален председателя. За съжаление обаче, създаденото мнозинство адхок с оглед на отстраняването на господин Желязков, не беше проведено до край, за да изберат нов председател на Народното събрание. И поради тая причина влизаме в една ситуация, която е разглеждана през 1992 година и има тълкователно решение на Конституционния съд по този повод. Какво се случва, когато бъде отстранен председателя и не е избран нов? Сега, ако можем практично да обясним, трябва ли да се избере нов председател на парламента? Те днес ще се разпуснат, излизат в великденска ваканция, после излизат в отпуска. Може ли парламента да приключи без председател или трябва задължително да изберат някой, който да каже: закривам 49-то Народно събрание, до нови срещи? Съгласно тълкователното решение, Народното събрание определя кой от заместниците изпълнява функциите на председател, докато бъде избран. Това, разбира се, е въпрос на воля от страна на мнозинство в Народното събрание да реши дали да избере днес или в някакъв бъдещ момент до 9 юни, когато са предпрочните избори, но така оставам с впечатление, че няма съгласие кой да бъде избран като председател на място на господин Желязков и поради тая причина предполагам, че заместник-председателката от най-голямата подписана парламентарна група ще изпълнява функциите на председател. Да, Росица Кирова стана ясно, че ще изпълнява тези функции, но може ли тя да разпусне 49-то Народно събрание? Нека да уточним, че 49-то Народно събрание ще бъде разпуснато по силата на клетвата на новоизбраните в 50-то Народно събрание. Това заради промените в Конституцията, нали така? Точно така, да. И поради тая причина тя ще ръководи заседанията, които са освен днес и едно тържествено, предполагам. Няма да изисква кой знае какви усилия, освен, разбира се, ако няма необходимост от извънредни заседания. Доцент Киселова, ако обаче изпаднем в една такава хипотеза, в която ако и след изборите нямаме редовно правителство и отново се наложи да имаме служебен кабинет, а пък знаете промените в Конституцията, от които президента трябваше да избира нов министър-председател и чрез председателя на Народното събрание, тогава в каква ситуация изпадаме? Тъй като ако така проследим хронологията, ще става дума вече за 50-то Народно събрание. Точно така. Се надявам, че в него ще бъде избран председател. Вече имаме поне два парламента, в които процедурата се разтяга. В единия случай беше 3 дни, в другия 7. Така че ако търсим някой, който би бил потенциален кандидат за министър-председател, то това ще бъде председателя на 50-то Народно събрание, а не в сегашния състав.
Сега един друг такъв организационен въпрос. 49-то Народно събрание трябва да се разпусне и в същия ден ли трябва да се да влязат депутатите от 50-то Народно събрание? Знаете за проблема, че може да имаме не 240, а доста повече народни представители. Каква точно е процедурата? В един и същи ден или след няколко часа едните си тръгват, другите влизат? Това, разбира се, изглежда доста сложно, как едновременно съществуват две народни събрания, но в действителност става друго. На 9 юни или късните часове, ориентировъчно се знае кой потенциално влиза в народното събрание. Окончателният списък обаче ще бъде оповестен седмица по-късно, да кажем 17 юни. На 18 юни списъка с новоизбраните народни представители ще бъде публикуван в Държавен вестник и това ще даде основание на президента на 19 или на 20 юни да свика 50-то народно събрание. В този период, между 9 юни, когато са изборите, и 20, все още старото народно събрание би могло да се събере. А може ли да взима някакви решения? А може ли в този период 9 юни, 20 хипотетично, старото народно събрание да заседава, да взима някакви решения, да приема закон или то просто трябва да се събере, за да се разпусне? Хипотетично може да се събере, но според мен след 9 юни не е добре да се събира. За да приема закони? Да, защото те вече, както се казват, с изтекал мандат и само клетвата на новоизбраните не ги е оставила още в историята. Всъщност тези 12 дни или малко повече... Какво е добре да направят в този смисъл, в този период? Нищо. Да са отново във ваканция, в отпуск ли какво? Нищо. Просто няма да се свиква Народното събрание и ще... Да, предполагам, че ще има решение преди изборите, че до полагането на клетвата няма да заседават. Сега, този казус възниква въз основа на друго тълкователно решение в Конституционния съд от 2001 година. И тъй като наделя разбирането в Конституционната комисия и това намери приложение в Конституционната поправка, че нито ден без парламент. Поради тая причина тия две седмици между изборите и клетвата на новото Народно събрание все още съществува старо. Разбира се, можеха да решат и с произвеждане на изборите, че прекратява мандата, но решиха да има парламент и нито ден без него. И поради тая причина все едно съществуват две народни събрания. Старото обаче, според мен, не трябва да се събира, не трябва да взима решение, защото не е легитимно вече. Избрани са други хора. Да, както вие казахте, изтекал му е мандата и няма как да работят. И поради тая причина те няма да се съберат едновременно 240 от старото и 240 от новото, а ще се съберат само новите 240 народни представители. Финално сега излезе информация, доцентки. Финално излезе информация, че Народното събрание ще заседава извънредно във вторник. Това извънредно заседание може ли Росица Кирова, която сега, така да каже, поела управлението на парламента, да го свика или това е нарушаване по някакъв начин на правилата? Не е нарушаване на правилата. Редовните заседания се насрочват с оповестяване от председателстващия. А извънредните Народното събрание трябва да вземе изрично решение, че ще се произведат и да се определи дневния ред. Тоест, когато във вторник предстои да има заседание на Народното събрание, предварително трябва да бъде оповестен дневния ред. И до тогава, докато не бъде избран председател, съгласно правилника, председателстващ ще бъде заместник от най-голямата по численост парламентарна група. Благодарим. Но това е било известно още преди да свалят господин Желязков, така че нищо изненадващо. Както беше казано, сменихме Росен с Руцитва. Благодарим ви, доцент Киселова, за всички тези разяснения, които следват като процедура след освобождаването на председателя на Народното събрание Росен Желязков.